България – малка страна, която ражда много талантливи, силни и решителни хора. Тук сякаш е концентрирана цялата сила на Вселената, а пътят на българите е предначертан към големите успехи и световното признание. Това да си българска жена, честно казано, не винаги е лесно. Българката е бленд между войн и фино произведение на изкуството, а това да я опитомиш си е същинска пиеса на Шекспир – Окрутяване на опърничевата. И макар че балканският нрав на българските дами и преди и сега се е славил с много контрастни внушения, той е създаден за да постига. И то не просто в рамките на прекрасната ни страна, а и много отвъд нея. И впрочем, тъй като често казваме, че България не познава своите лица по света, да, това е тъжен факт. А само ако знаете колко голяма е българската сила всъщност. За начало ще ви отведа някъде там, преди век, по време на войни и много напрежение. Знаете ли коя е Иванка Янакиева? А чували ли сте псевдонима Ива Ваня? Някогашната знаменита звезда в немското кино, изпяла немския шлагер Лили Марлен и съпруга на композиторът Норберт Шулц. Може би не сте чували за нея. А може и просто да сте я забравили, някъде там, покрай дамите с бърза слава днес. Е, Ива Ваня е икона. Родена е в Трънския край, в началото на миналия век. Още на 17 години заминава за Берлин съвсем сама, с единствените дрехи на гърба си и без да знае дума на немски. Тя обаче има завидна амбиция и мечта да стане киноартистка. Балканският ѝ дух бързо бива забелязан. Тя е навсякъде. Иска всичко, може всичко. Певица, танцорка, артистка, мис Берлин 1929 година и дори състезателка по конна езда в Олимпиадата през 36-та. Жена ураган. Данните за броя филми, в които тя е участвала, варират. От предполагаеми над 30 до дори 90. Ива Ваня твори дълги години и дори доживява идеалът, демокрацията, макар и доста далеч от родната й страна. А нейната ярка следа в европейския културен живот е факт и до днес, макар че у нас е някак често пренебрегвана, дори забравена. Ах, те супих дум ди ехте шо, унт нох има сих тайн гесих. И докато можем да оправдаем това, че не познаваме Ива Ваня, защото просто такова е било времето тогава, за следващата ни героиня оправдание няма. Жена спортист, жена изкуство, жена, която светът познава и обича. Чуждестранни вестници, списания и телевизии бленуват за нея. Но в България не е така. Може би дори не сте се замисляли за нейното съществуване. Е, тя преди броени дни стана абсолютна световна шампионка по латиноамерикански танци. И макар под американски флаг и с партньор датчанин, тя остава българско момиче, което не се свени да споделя успеха си със своята малка, красива страна. Това е Инна Желязкова. Запомнете това име. Елегантна, грациозна, целеустремена. Тя е родом от Бургас, но още на 16 години напуска родината ни, за да търси успеха навън. Там, където реализацията по това време е по-голяма. Упоритостта ѝ дава резултат. През годините тя става шампионка във всички възможни възрастови категории на всички престижни първенства. И се стига до тук. На 6 ноември тази година тя се здоби и с най-дълго очаквания златен медал. Този в най-висшата категория – професионалисти. Инна в момента живее в Нью-Йорк, а танцовото и студио е сред най-посещаваните в САЩ. Същевременно тя и партньорът ѝ Тройс Бегер са канени на множество официални събития по целия свят и малко са хората, които горят в изкуството и не познават нейното красиво българско име. Уви, Инна остава някак непозната за тези, които трябва да се гордеят най-вече с нея – българите. На
този етап може би вече си казвате. Не можем да познаваме всеки, живеем в забързан енергичен свят. Всичко се случва в социалните мрежи и интернет, а новите известни са именно там. И може би сте прави. В такъв случай няма как да не ви задам въпроса. Знаете ли коя е Златина Жекова? А чели ли сте блогът La Elegantia? Може би сте попадали на него без изобщо да обърнете внимание на авторът му. Ей, тя е българка от София, която близо 10 години живее в Лондон. Златина обича модата, живее за модата, гори в нея. Точно в това е открила и своето вдъхновение за създаване на собствен блог. Формулата на успеха от тук натам е ясна. Много читатели, интервюта и големи европейски медии, стотици хиляди последователи в социалните мрежи и много споделени моменти. Тя е истинско инфлуенсърско бижу, както се казва, което е останало някак в страни от българските прожектори. Красива, екзотична, обичаща пътешествията и ефирния начин на живот. Тя е превъплъщение на успялата съвременна българка в чужбина. Уви, не е особено оценена тук, у дома. Запознах ви с три образа на българската жена. Различни, но и еднакво недооценени. Жената воин в своята сфера, готова да постигне всичко дори и в трудни времена. Жената грация, търсеща и постигаща успеха с много труд и воля. И най-най-съвременната. Жената, която социалните медии просто обичат. И трите обаче някак са останали в периферията на българските звезди за един ден. Истината е, че те са просто рамка. Пример, има още хиляди такива, а България трябва да е горда с тях и да ги посреща с отворени обятия, защото именно това да се славим в света с успешни имена в най-разнообразни сфери е тайната към нашето национално себеуважение. Ясно е едно. Твърде малка страна сме, за да си позволяваме да пренебрегваме успехите на наши сънародници по цял свят, недооценявайки приносът им и фактът, че някъде там те са прославили и нашето име като нация, като държава, като дух.